Тази северин музика, аз съм го записал. Здравей, драго ме да се видя. Как сме? Снимаме с такива апаратчета, вече такива апаратчета. Кой ползва такива апаратчета? Какво сте събрали? Да няма състезание? Не има сбор. Шумен има сбор. А ти си удължил това, Това съм го направил, за да мога да правя така на катка. Да видя на какъв режим е. Да видиш режим. Значи падни си потреба веднага. Да има. Добър ден, тук сте дали едно интервю за телевизия Sky Relax. Бих да ви задам няколко въпроса. Ако не стигнете до там, не лозе, с колите. пръсти могат. Кола сбира, така ли? Знаете, къде ли скачате? Това е скоч. Това е скоч. Да, вие ли сте парапонер? Може ли да сам те камера? Сам е така, да. Може ли да питам само? Вчера да сте колабирали, защото колегата разбрах, че бил кола сбира. Бил колабирал. Вие... Някой го е бил. Някой го е изненадал от състезателите. Това е скочище, нали? Това е южното скочище. Що не скачате? Днеска не скача. Който не скача е червен. Спорта го смеси с политиката нещо. Не е добре работа. Да. Искам се строя, че за вербуване. Всичко е свързано в България. Знаете сега, няма? Всичко свързано с политиката, те ли? Да. Вие от коя партия? Виж как хубаво се вижда зърната, виж. Снимай зърнцата как се Долното зърно. Смесихме спорта и със секса, те ли? Да. А вие какво ще кажете от телевизия Русия Sky Relax? Да кажеш със спорта нещо. Отайто скабел е, отайто скабел. Да ме снимате сред бургаската компания. Той от Занзибар, той малко не разбира българско. Аз мисля, че са отайто тия момчета, защото знаете с каква постоянно. Ще взем. Добро. Вие от Пръчаш, вие скачат? Ja. Wir fliegen hier in Schum. Ja. Das ist Guten Morgen. Guten Morgen. How are you? Ja, very good here. I like it in Bulgaria. Yeah. Бихте ли да осветите старта, моля ви? Wir fliegen. Нямам бакрачи. Мастерка човек. Моля ви. Осветете старта, моля ви. Кажете две сладки думи. Ти пак имаш късмет, че ръка ти подаде. Нали? Може си и друго да ми подаде. Ja. Das ist sehr gut, ja. Добър ден, вие от скачащите ли сте? Да. Може ли да задам няколко въпроса за телевизия Sky Relax Русия? Аз чували сме за тази телевизия. Колко време летите тук и скачаш и хвърляте? От 13 години. Не ви ли омръзна да падате там долу? Ами те обикновено гостите, като дойдат, все долу падат в тия хубави дървета. Ама всъщност като И след това се налага да унищожаваме природния парк, да сечем дървета, редки видови, само да можем да ги спасим. Не, това ще го изрежа, защото... Просто да си... И ви ли сте откачащи? Не. Да не сте скочили във водата с трета? Малко така се получи.
Той в туалета го изтърва в туалета. Хвана вятъра и в морето. В морето, да, реших да правя си курс на брега. Не си ли намерихте някой шлеп? Ето и другата епска бригада. Листопад по BTV. 300 Как спахте тази вечер? Много добре. Нямаше много дразнещи фактори. Човек не ги донесе и не плащахме Мен се стори, че има някакви животни, дето коментираха някакви наболели теми. Ама Едни тюлени такива. имаше някакви. Пламене, Да. аз съм си отделил, отзад пише скаралак.net.